Здравейте, приятели на канала ни в YouTube Кралят на игрите. Петък е и вие сте с поредния епизод под номер 96 на нашия канал в YouTube, за който пак ще ви подканя, ако все още не сте се абонирали, да го направите през камбанката, за да получавате известия за всички видеа, които качваме и за всички различни теми, които коментираме. Благодаря ви за интереса към последните няколко епизода, които качихме. Очаквам, пак ще напомня, ваши предложения и в страницата ни в Facebook, която също се казва Кралят на игрите, за теми, които да правим в нашите видеа. А днес, както ви обещах, ще кажем няколко думи за мачовете на Лудогорец и ЦСКА, които вчера играха съответно от 8 часа в Белгия. Лудогорец загуби с 3-1 от Антверп, докато отбора на ЦСКА малко по-късно в 10 часа при гостуването в Румъния направи 0-0 на отбора на Чефере Куш, което бе втора точка за армейците в груповата фаза на Лига Европа. Върнах си така, преди да запиша този епизод, епизодите, които сме правили преди всеки от предишните 4 кръга в груповата фаза на Лига Европа, съответно след мачовете на ЦСКА и Лудогорец. И трябва да кажа, че за съжаление нищо по-различно не сме казали в тези епизоди от това, което ще кажа може би и днес. Отбор на Лудогорец прилича на един разграден двор и въпреки че вкара вече 6 гола в 5 мача, което е един доста така приличен статистика и приличен показател, като погледнем другите 47 отбора в Лига Европа, докато ЦСКА пък още не може да вкара гол въпреки двете си точки. Но ще разделим темите. Започваме първо от червените, защото е редно да отдадем дължимото на това, което вече втори-трети матч се забеляза под ръководството на Бруно Акрапович, а именно стабилната защита. Червените реално не допуснаха гол срещу Ботев Хитиман, което всеки един противник, най-вече на отбора на ЦСКА, ще каже, то това не е голяма работа, но в крайна сметка е суха мрежа. ЦСКА не допусна гол от ЦСКА 1948, които имат едно от най-силното нападение в А група, в ФБет лига, и не допусна гол срещу Чефере Куш, който вкара два гола почти с лекота в първия матч на Васил Левски. И вчера, смея да кажа, до някаква степен беше в ролята на фаворит, тъй като имаха нужда от точки толкова колкото и ЦСКА румънците, въпреки че може би и Young Boys и Рома, не може би, разбира се, Young Boys и Рома ще продължат от тази група, натрупаха точки, взеха това, което им трябваше, италианци и швейцарци, ще прескочат ЦСКА и Чефере Куш. Битката беше толкова интересна, колкото за последното място в групата се бореха двата отбора и така нататък. В крайна сметка трябва да отбележим, че ЦСКА игра доста стабилно в защита. Матчът не беше на някакво изключително техническо ниво. Червените имаха 2-3 страхотни положения, с които можеха да вземат матча. Като цяло имаше, ако не се лъжа, 2 точни удара за Куш и един само за армейците. Червените владееха повече топката. Алисол отново влезе в ролята на човека с пропуските, но при Бруно Акрапович вече се забелязва, по-скоро при ЦСКА на Бруно Акрапович вече се забелязва една върната стабилност в защитата на армейците, която липсваше при предните двама треньори, където знаете, че червените допуснаха доста голова. Доста голова допуснаха червените. Почти нямаха сухи мрежи, ако не се лъжа, матча с Бате Борисов 2-0 и матча с Славия, така например, вие са ми единствените матчове преди Бруно Акрапович, разбира се, гостуването 0-0 на Рома на Олимпико. Това са единствените така 3-4 мача, за които може да се сетиме в първите 20, на които ЦСКА игра през този сезон, в които не бяха допуснати голове. Знаете, голове бяха допуснати от Етър 2 гола, от Лудогорец 2 гола, 2 гола от Локомотив Пловдив, голове бяха допуснати дори от отборите на B36 Торсхаван и на аматьорите от Малта Сайранс и така нататък. Така че трябва да отбележим, че в крайна сметка Бруно Акрапович очевидно с смяната на системата, с така подреждането по друг начин на играчите, свърши работата, която се очакваше, и стабилизира много изявите в защита. Реално в 4 матча единствения гол, който допуснаха, е този на Васил Левски от Young Boys с 1-0 загубата тогава на червените, когато гола, трябва да признам, беше и с голяма доза късмет за швейцарците и не е много убедителна намеса на Босато. Така че да не наблягаме много на този факт, но трябва да го отбележим. Бруно Акрапович свърши много за ЦСКА в защита. Сега вече е време да научи отбора и да взима точки, най-вече в България, където коментирахме в понеделнишкия ни епизод, че ЦСКА поизостанаха с точки. Всички го определят, журналисти, особено от червената част на журналистическата гилдия, така че
за червените предстоят няколко мача в А група, които в FBetClick, извинявам се отново, които трябва да бъдат спечелени на всяка цена до нова година, за да се гонят първите два отбора в класирането, Локомотив Пловдив и Лудогорец. Локомотив загуби от Левски, така че за ЦСКА се получи шанс да атакува второто място в следващите няколко кръга, докато отбор на Лудогорец е разклатен и червените ще опитат със сигурност да съкратят и разликата до първото място, поне преди зимната пауза. Колкото до разграчани, тъй като вече ги споменахме, матч с Андвер вчера беше поредното доказателство, че в отбора на Лудогорец има индивидуална класа. Видяхме я при паса на Каули, завършия удар на Кирил Десподов за изравнителния гол в 53-та минута, но оттам на там трябва да признам, че съвсем заслужена беше победата на белгийски Антверп. Тя дойде с 3-1, с сравнително късни попадения на гол след 70-та минута за 2-1 и съвсем в края към 90-та за 3-1, но беше напълно заслужена. Отбора на Антверп пропусна 3-4 страхотни 100% за мен положение, изпусна още някакво положение, можеше спокойно двой с 2-3-4-0 още преди изравнителния гол на Кирил Десподов. Отбор на Лудогорец хвърлихме доста вина, имахме и статия в страницата ни в Facebook, която може да прочетете за новия треньор, който евентуално Лудогорец трябва да наеме, тъй като очевидно Станислав Генчев към момента, поне по мое скромно мнение, няма опита да се справи с това да изгради новия Лудогорец, но там трябва да взимат бързи решения, защото вчера отбора отново изглеждаше ужасно в Европа. Може би като изключим онова отпадено от Милсами преди няколко години с Бруно Риберо, което наистина беше скандално и изключително безсрамно. Този сезон е най-слабия на Лудогорец в Европа, най-вече като игра. Изключваме резултатите. В първия сезон, в който играх, те отпаднаха при първия съперник с от Динамо Загреб. След това там след 2-3 години дойде излагацията с Милсами. Имаше едно отпадане в групите на Лига Европа при периода на Паула от Лори, където мисля, че Лудогорец взе 4 точки, ако не се лъжа, в 6-те си мача, но толкова слабо представене, колкото сега Лудогорец не е записал никога. Видя се, че има индивидуална класа в част от тези играчи, в някои от игралнията, които правят. На мен лично много добро впечатление в защита ми прави Оливие Вердон, изключително мощен, изключително бърз, изключително интелигентен защитник, но само с индивидуална класа просто Лудогорец няма как се бори, най-вече в Европа. В България казахме вече няколко пъти, че индивидуалната класа на ето казахме Вердон, на Алекс Сантана, на Клаудио Кешерио, на Елвис Ману, на Хиньо Мари, на Кирил Десподов, на Каули Оливейра, може би Доминик Янко в някаква степен Лудогорец ще се бори за едно от първите две места в класирането и ще играе в Европа почти на 100% и през следващия сезон, но спортно-технически отбор не изглежда добре и вече тук, освен за треньора, трябва да кажем някои думи за отбора, тъй като играчите вече не малко време тренират заедно. Да, споделихме няколко пъти, че има оправдателна причина. Подмяната на състава, която се получава в момента, смяната на стила на игра въобще, ако искате, на изпълнителите на много възлови такива позиции, по крилата, на позицията на Марселиньо и така нататък, но защита се запази. В халфата линия се добавиха добри нови попълнения. Фланговите футболисти в лицето на Чибота, на Десподов, на Тек Пете и на Елвис Ману са изключително класни. В атака ясно е, че Хиньо Марисен контузи, но Клаудио Кешерио също не показва никак добра форма. Вчера опитваше комбинира с отборниците си, но просто не му се получават нещата. Споделихме и за доброто включване няколко пъти на Доминик Янко, включително и в националния ни отбор, но тези играчи вече трябва да поемат и част от слабите резултати като своя отговорност, тъй като наистина допускат се индивидуални грешки, допускат се изключително лесни неточности, допускат се сериозни пропуски се правят. Вчера при резултат 1-1, не че ако матча беше завършил с някаква победа на Лудогорец с равенство, това по някакъв начин щеше да промени много нещата, но ето ЦСКА има две точки, трупа самочувствие, трупа опит, тъй като червените бяха играли 10 години в Европа, в групова фаза на Европа, трупат пари, което не е малко, трупат клубен коефициент, който сигурност в някакъв момент ще помогне на ЦСКА и през следващия сезон, ако червените играят в Шампионска лига или Лига Европа, така че тези неща са важни и Лудогорец не трябва да пропилява нито един матч, не само Лудогорец, въобще българските отбори не трябва да пропиляват нито един матч в Европа, отписвайки го с лека ръка или излизайки просто да го изиграят. До голяма степен Лудогорец вчера направи и това.
Футболистите са разконцентрирани, помежду си някакси нямат химия. На няколко пъти вчера се получава ситуация, в които един футболист тръгва на една страна, другия му подава топката от другата страна. Двойни подавания, които не се получаваха и оставаха неразбрани. В крайна сметка тези футболисти вече 2, 3, 4 месеца тренират заедно. Би трябвало с всичките оправдания, че това е нов отбор, с прекъсаните за национални отбори, с карантината, която изкараха голяма част от играчите на Лудогорец, с всички тези управления отбора вече трябваше все пак малко и малко да се е напаснал. Може би вина имат и треньорите Павел Върба и Станислав Генчев, които ротират изключително много състава и не може да се получи една стабилна спав от играчи. Имаше и контузни футболисти, наказани футболисти, но всичко това в крайна сметка не би трябвало да бъде оправдание по никакъв начин. Ще видим последния кръг, дали Лудогорец все пак ще успее да спаси честа си и да запише поне точка или 3 срещу Ласк Линц в домакинството в Разград другия четвъртък. За ЦСКА пък кампанията завършва изключително приятно и сладко, въпреки че тъжният факт ще Васил Левски ще бъде празен отново без публика, но ЦСКА с Рома е изключително интересен двубой. Червените нищо чудно да опитат отново да вземат точка, защо не и да бият вече класирали се отбор на римските вълци, така че ще видим какво ще стане. Пожелавам успех. Важни са, пак ще кажа, за клубните коефициенти на двата отбора, за национални коефициент, всяка една точка, всеки един гол, всяко едно положително нещо, което двата отбора успеят да направят и в последния кръг, след което вече ще има няколко мача в FBET лига и двата отбора ще излязат в заслужена почивка, повече за ЦСКА, по-малко за Лудогорец, но в крайна сметка заслужена почивка, в която да всеки един да доизчиства проблемите, които има в играта си. ЦСКА най-вече в нападение от Лудогорец въобще като цяло, с евентуален нов треньор, с нови футболисти, ако трябва да се подсилва през зимата или просто тези да бъдат направени, тъй като според мен Лудогорец има доста потенциал и доста индивидуална класа, просто наистина от тези 23, 4, 5 дори би ги нарекал играчи като число, което е изключително особено за българския футболен пазар и като цяло за стандарта на FBET лига. Просто трябва да бъдат направени колектив, отбор, за да тръгне Лудогорец напред. Идва мачове в FBET лига, идват през уикенда за ЦСКА и за Лудогорец. Лудогорец гостува на Славия. ЦСКА мисля, че домакинства на Ботев Враца, така че дано не се лъжи и да не се бъркам нещо в програмата. Забрах да ги погледна. Вчера гледах кръга, така че в неделя са мачовете на двата отбора, логично, след като те вчера играха мачове. Доста интересен се очертава да бъде кръга, ще има някои интересни двубой, както и Левски и Арда Кърджи, които играят в събота, така че първенството се завърза, на малки точки са разликите между отделните отбори, на особено на първите началните места, така че разместване в класирането по всяко време може да стане. Това е епизодът ни за днес. В понеделник ще бъдем отново заедно. Пожелавам ви приятен уикенд. Много футболни емоции ни очакват, много мачове от всички големи европейски първенства, както и от България. Така че насладете им се и до понеделник, футболни фенове.